Знаеш ли, че затворът не винаги има решетки? Понякога неговите стени са направени от захар и мимолетни удоволствия. Повечето хора прекарват живота си в пазарлък, разменят съдбата си за 5 секунди вкус. Имало една птица, която имала най-красивите крила в гората. Един ден един търговец си предложил вкусна златна царевица. Цената? Само едно малко перце от крилата и... Птицата си помислила: какво е едно перо? Аз имам хиляди, а царевицата е толкова сладка. На следващия ден пак и следващия. На петия ден тя получила своето удоволствие за секунди. Но когато се опитала да полети, за да види залеза, тя паднала в прахта. Крилата й били изчезнали, заменени от купчина празни люспи. Всеки път, когато избираш мигновеното задоволяване пред своята визия, ти предаваш жената, която искаш да бъдеш. Сравни го 5 секунди върху езика, срещу 24 часа в тяло, което мразиш. 5 секунди вкус срещу целия ден, в който се чувстваш тежка, скрита под широки дрехи и без самочувствие. Истинската класа не е в това какво притежаваш. Тя е в това какво си готова да откажеш, за да полетиш. Когато си стройна, ти не просто ходиш, ти летиш. Ти си лека, ти си удовлетворена, ти си в контрол. Удоволствието не е в чинията. Удоволствието е в усещането да бъдеш господар на себе си. Спри да разменяш небето за шепа царевица. Кой закон на растежа избираш днес? Този на размяната или този на болката? Напиши в коментарите. Аз избирам да летя.